Емил Конрад или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Конрад. Нека махнем буквите Р, А и Д. Знаете ли какво се получава? Точно така. Калиева основа. Калиева основа се използва в химията. Химия се римува с думата мумия. Мумията живее в пирамидата. Пирамидата има триъгълна форма, случаен нос. Не мисля, Емил Конрад или Оменат, потвърдено. Мария Илиева или Оменат? Готови ли сте? Започваме. Мария Илиева. Ако вземем буквите от Мария Илиева, какво можем да изпишем? Точно така. Илия Мариева. Това е просто случаен нос. Чакайте малко. Случаен нос има 9 букви. Мария Илиева има 11 букви. 9-11. Възможно ли е Криско и Мария Илиева да са терористи? Случаен нос. Не мисля, Мария Илиева или Оменат. Криско също. Потвърдено. You are so dumb. You are really dumb. For real.